Здравейте, Елиазар Караш. Стартираме една нова поредица с откровения, която ще предхожда всяко следващо интервю. Първото откровение... Откровение за чистото сърце. Да, тъй съм избрал. От десетето и четвъртото. Сърцето обича, ние наблюдаваме. Тот казва, твоето сърце те познава преди да си се родил. Това дълбоко истинско сърце не е още изречено в света. Чистото сърце е храм, а не религия. И пак тот казва, сърцето е специално същество в тялото. То е скрития храм. Чистото сърце е море от спокойствие, защото Бог е в него. А неговото сърце, нечистото по-точно, нечистото сърце е черна дупка. Значи там има желание, джунгла, няма контрол, нали, тъй нататък. Чистото сърце се движи в Бога, а не в света. После ще видиш, като говорим за думата проблем, нали, как проблем няма. Чистото сърце е част от изначалното време, от безвремието. Това чисто сърце превъзхожда доброто. Не може да се сравнява. То е над доброто. Той има себе си. В чистото сърце е скрит мистичният изход на човекът. Голяма сила има в чистото сърце. Чрез искренността в себе си. Искренността към Бога. Преди всичко. Зунун Мисри казва, спасението се намира в тоталната искренност. Ако си искрен, се спасяваш. Самото е достатъчно. Нали, тотално пред него ти трябва да си го кажеш както е. Нали. Искренността е Божия меч на земята, казва. И казва още, отречеността ражда мъдростта. Правим книга за него. Това е египетски суфи, високо ниво. И така, сърцето. Ако има нещо, което очите не могат да видят, сърцето го вижда. Значи очите може да изпуснат. Овладей своето сърце, но чрез Бога. И тогава ще узнаеш своя неизменен път. Аз срещнах много чисти сърца в този живот. Срещнах и свещено. На дълбоко ниво. Срещнах и необикновено. Това е Божият сърце. То за него не може там, каквото и да кажеш. Нали? И той необикновено сърце ти е позволя. Най-хубавото е ти позволява ти да го призоваваш. И ти показва как е на твоя страна в скритостта, пак на сърцето. Нали? Чистото сърце не живее в тялото на човека, забележи, а в това, което то люби. Там е живота му. Чистото сърце е чуло гласът на Бога. Морето не може да обхване сърцето. Сърцето отива отвъд. Истинското слушане не е качество на ушите, както някои мислят, а на чистото сърце. Там, ако човек не слуша със сърце, той ще разбира до някъде, няма да предлага, няма да е въвлечен по правилния начин. Значи, качество на не на ушите, а на чистото сърце, т.е. преведено на тънката енергия. Сърцето е финната енергия. Любовта е първичната енергия на сърцето. Затова сърцето търси любовта. Бог слуша шепота на сърцето ти, а не какво говориш. Само сърцето умее да прегръща, а не ръцете. Ръцете идват после, след сърцето. Сълзите са сланцата на чистото сърце. Сърцето е дъното на твоя поглед. Атлантите. Иначе Египет повече, но Атлантите. Когато земното сърце страда, когато земното сърце спре да бие, тогава духовно сърце започва да блика. Просто то чака той сърце, защото това е друг ритъм, нали? То е в диханието, а онова сърце е в безкрая. А това още и в диханието означава в полуживота. В истинската любов Бог ти дава нещо от собственото си сърце. Но това е за избраните. Цветето е замръзнал извор, замръзнала вода. А чистото сърце, казват мистиците, е летяща тишина. Ако си живо в сърце, ще чуеш живото слово. Жената душа е родена от велико сърце. От свещената Божия сърцевина. Голямо нещо е жената, между другото се сещам. Тя е по-дълбока от реалността на този свят, както и любовта. И любовта е по-дълбока, и жената пък душа. Говорим жена, не е умствената жена. Истинската любов е обмяна на съкровени сърца. Това е Божие дело.
Ти не можеш да го измислиш да го направиш. Същината на молитвата е сърцето. Доколкото дълбоко влизаш в сърцето на Бога, толкова дълбока е молитвата. Чистото сърце е блага земя, чистото сърце превъзхожда и здравето и болестите. Ако имаш такова сърце, можеш да надраснеш. Имаш един такъв преди години, четах един японски политик. Много тежко болен. Обаче той царува в сърцето си, не иска да се лекува. И налага голямо спокойствие в сърцето си, навлиза в Бога и взима правилни решения. Иначе политик се води, но скрит дзен майстор, както и да е. Нали? Той е над тези неща, чрез сърцето си. Чистото сърце не можеш да го лекуваш. То е Божия тайна стаичка. Чистото сърце е лечителят на тялото. Чистото сърце е древна писменост. Писменост преди писанията, Библии, Корани и така нататък, преди грехопадението. Чистото сърце е най-древното хранилище на Бога. На Бога, да. Душите, които са тръгнали по пътя на духовното развитие и себепознанието, всъщност трябва да влязат в този поток на чистото сърце, а не да търсят отговорите за невидимия свят и същността на духовните неща чрез ума си. Да. Не само не трябва да търсят, не трябва да се борят с недостатъци, защото ако ти се бориш, се усилва и другото. Примерно искаш да станеш чист, ще станеш и нечист. Обаче, когато мислиш по Бодхидхарма другия път, когато мислиш постоянно за Дао, постоянно за Бога, ти ще се очист. Той чистота и нечистота е пътя на Конфуций. Лао Цзе е изцяло в Дао. И дето Конфуций го пита, нали, не трябва ли да бъдем хуманни? Лао Цзе, разбира се, че не трябва. Ти трябва да си Дао и после самата хуманност тя се тече. А когато искаш да бъдеш хуманен, ти си изпуснал Дао, искаш да компенсираш, но ти не можеш от без Дао. Каква хуманност? То е мярката. И трябва да кажем, че изобщо навлизането в този поток на чистото сърце и на чистото съзнание. И на чисто съзнание съвсем отстранява погрешните методи на логиката. Ти навлизаш все повече в Бога. С молитви и смислене за Бога и Той навлиза повече в тебе и Той ще махне и слабостите и добродетелите, които ти пречат. Защото те също са преграда. Светлият ум, ще видиш другия път, светлият ум е светеца, Боре, сещам се. Тъмният ум е грешника. И двата са погрешни, защото са в двойственост. Те са в ума. И Бодхидхарма каза, тези неща странични. Имаш ли истината в себе си край? Няма тези неща. Светлият може да стане тъмен, при натиск от Бога. Тъмният може да стане светъл, обаче остават в двойственото. При тоталната любов, нали, към Бога, с двойственост се разтопя. Остава безкрая, остава пълнотата, целостта. Обаче ума не е тотален. Той или иска да е светъл ум, следващия път ще го разпили на светлия ум, защото е голяма, той положително мислене е трагедия. Защото зад него върви отрицателното. И никога няма да постигнеш. И като станеш положителен, след време ще станеш отрицателен. И учениците тръгнали по пътя на духовното, които получават откровения също и чисто познание от този поток, те могат ли сами за себе си да си определят нещо като усет, мярка, доказателство или то по-скоро е несподелимо, че вече са в този поток и нямат нужда дори от това да четат книги, да разсъждават, да мислят и да търсят по умствения погрешен начин отговорите на нещата. Ако откровението е Божие, нищо не се коментира. Ако гносът е Божие. Въпросът е да не е тънко умствен, който подвежда. Там е... В чистото сърце няма бреме. Защото няма материя, няма вещество. Това е ефирно сърце, етерно, свободно. Друго име на тънката енергия. В това сърце няма абсолютно никаква тъмна страна, няма полюси. Няма тъмно и светло. Това е друг вид сърце. В това сърце няма тъмна страна, няма тъмна част. Поради липса на чистото сърце, човек е изгубил истинското си знание. Той е смесъл с добро и зло. Чистия има слово, нечистия има само говорене. Нечистото сърце е сътворено, а чистото е несътворено.
Истинската любов е среща на две несътворени сърца, нещо рядко. Но те трябва да са несътворени, трябва да обичат нещото, пълнотата, не ума, не умствените неща. Чистото сърце няма човешка съдба. Това означава, че Бог го е извикал, учителя го е призвал. Абсолютната чистота на сърцето е скрита в нищото. Тук вече степени има. Чистото сърце е светилището на любовта. Бог е създал това сърце за себе си. И той говори към себе си. Няма път към света. Даже на високо нивото и сърце не иска знания. Познание е друго нещо. Проникване, нали, в същността, но не и знания, нали? Защото това е отклонение. Тот казва, кой може да измери храма на чистото сърце? Чистото сърце е без гроб, то е свободна птица. Макар да избрахте тази тема като за начална, въпреки че беше десета, мисля, че четвърта. Да, от списъка, една от основните задачи на Христос ли бе именно да покаже това чисто етерно, чисто сърце? Пряко показване. Не само той. Стотици учители, нали, на високо ниво, нали? Моето бреме е леко. Моето иго е леко. Леки, що той в Бога не е света. Той не общува със света. Той е тук, но го няма. Както суфици, той може да общува с тебе, той сърцето му е в Бога, нали? Няма бреме. Праматери, нали? Значи той отказва, чистото сърце е несътвореният облик на човека. И пак тот. Първият храм, който човек трябва да построи в себе си, е чистото сърце. Никакви църкви, никакви джами, погрешен ход. Чистото сърце в себе си. Храма на Бога. Нали? Това е чистото сърце. И пак той. Сърцето храм е леко, забележи, като тишината на безкрая. Той е в лекотата. Нали? И той бреми всичко, което той е над. Над доброто, над злото. Тот казва, чистото сърце е създадено от непорочната светлина. И когато мъжът и жената станат дух и душа, те ще се срещнат в древното си сърце. Изначалното Божие сродство, нали? Което е андрогина, целостта. Безкраят е кръвта на чистото сърце. Египетските жреци са казвали, чистото сърце е самото свещено действие. То над ритуалите, над. И радвам се, че такива хубави теми си писал 10, нали, че не е за вируса, защото между другото вируса нищо не струва пред егото. То е направо е бледа работа, но няма да... Там е... Вие имате ли метод, ако е позволено да споделите, как да разпознавате дадена душа, дали има чисто сърце? Имам. Друг път ще го споделя. Нали, и търпение искаш. Друга тема преди интервюто, думата проблем. В Бог няма проблеми. Искам да разберат хората колко е важна и колко учителя казва. В Бог няма проблеми, проблемите са в ума, в света. Грешката на човека е, че той е заживял в света, а не в Бога. Оттам вече всичко друго. Нали? Учителя казва, ученика няма проблеми, има задачи. Съществуват задачите, проблемите са илюзия. Това са твоите илюзии на ума. Една и съща трудност за един може да бъде голям проблем, дори съкрушителен. За друг е играчка и задача. Развиване на воля, израстване. Това означава, че проблема е илюзия. Проблемите са в илюзията, в ума, в психиката. В религията също. Все се разрешават. В егото, в духа и в Бога ги няма. Въпросът е ти къде си. Ако гледаш с очите на Бога, ще видиш, че проблема е призрак. Така че от тебе зависи дали ще се роди проблем. Примерно някой човек със сещам боре има голям проблем. Не е проблема. Човека е проблема. Не е. И това трябва са, и за друго със сещам. Само любовта към Бога може да изцели съдбата на човека. Това е предопределение всичко там, което е, нали... Не става просто само за този жалкия вирус, нали? Той е красив, ако взема да го описам. Той замества боре. В момента по-хубо ли е вместо маски да носихме противогази, примерно, нали? Сещаш се за какво става. Или война с разрушени хора, съкатени. А този вирус напрегръща. Иска промени. И освен това и много хора оцеляват. Който не трябва да оцеля и Бог го прибира, защото е извън развитието вече. Там е спряно развитието и кармата ще стане още по-тежка.
от всяка гледна точка е кръста. Нали? Как ти де? Да. Аз всеки път питам един и същ въпрос. Но фактически става ли промяната? Защото ми се струва, че хората продължават да са обърнали поглед назад към стария начин на живота. Значи, там, където има душа, частица душа, където има усет, схващане, където има любов, умственият човек, той няма да се променя и по-хубаво е да замини, защото той продължава да трупа карма. Но някой може да бъде оставен, за да изстрада още пък по-тежка карма. Нали? Значи, кой трябва да се променя малко, малкото променяне, учителя ни гледа грешките на човека. Честността му в усилията и ти с малки старания. Ти решават всичко. Грешките отпадат. Значи, от тебе зависи дали ще се роди проблем. Това се случва в твоето възприятие. Ти можеш да направиш от мухата слон, може да направиш кит, от кита може да направиш пеперуда. Разбираш ли? Лекота. Нали? Може да направиш сламка. Нали? Това означава, че ти си проблема, а не че проблема е проблем. Ако си един окултен наблюдател и наблюдаваш проблема с дух и истина, ще видиш как ума и проблема се топят. Не да участваш в проблема. Не да го мислиш, не да го привличаш, да го наблюдаваш без участие, странично. Той почва да се топи. Нали? Той няма избор. Нали? Както снега, както слънцето, но трябва да привлече слънцето на своя страна, нали? Бог на своя страна. И затова Христос казва, моето бреме е леко. Това е живота в Бога. Като си Бога, проблемите съществуват, защото ние сме майстори да ги създаваме. Значи някакъв майстор лък има в човека, който е неописуем. Нали? Останало е, стигнало се е до там, забележи, че без проблеми живота на човека ще е скука. Много хора, ако им махнем проблемите, казва учители, илюзиите, нали, те увисват. И те трябва да имат нещо, което се занимаваш, защото те не могат с истината и с Бог, не са приети. Нямат любовта, нямат душата. Ти трябва да имат проблеми, за да има някакво полуразвитие, което е далеч от истината. Трябва да имат... Значи живота им е станал скука без проблемите. Би станал мъка, даже и мъчение, Боре. А като има един проблем, той се хваща и там нещо прави. Работи, купай, нещо прави. Но да попитаме Христос, учителя Тот Лаудза, скука ли е без края? Нали? Къде отиваш? Нали? Скучен ли е живота в Бога? От никъде. Ако земният човек няма проблеми, той увисва. Няма с какво се занимава. Той става празен, забележи на къде отива. Става беден, върви към отчаяние. Що? Няма дълбини, Боре. Той е излязъл навън, в повърхността. Нали? За него да е затворен в една стая за медитация и мъчение. Нали? Будиста царува. Буда ще говори за него. Това е аромата на безкрая. Отвъд никакъв светъл ум там не може да припари. И приятен ум, положителен ум. Той е стигнал. Но той е слизал там. Ще говорим за него, тогава ще разбереш. Ако се сещаш, кой ти казах преди време, нали, християните казват, Бог е свят. Буда казва, не. Светостта е ограничение. Бог е безпределен. И той изхожда от там и се връща там. Нали. И това е всъщност нирвана. Нали, изчезването при суфити, знаеш, фана. Така. Значи, човекът стане беден, защото няма дълбочина. За него затворен в една стая, ти казах, е мъчение. Защо? Защото духовите в него искат шум. И купони, нали, къде, там ще бъдат най-съкрушените хора. Нали, не от вируса. Божията сила, нали? Да. Ни малко пак го отдадахме в почет на вируса, но на мен, примерно, много ми хареса тази изолация, която донесе вируса. Даже я приех като невероятен дар. Тя е награда, Боре, защото иска да се събереш. Ако един болен човек налегло, ако и тогава ти не почнеш да мислиш за Бога и то много, защото ти зато и си налегло, защото до сега се си отлагал, ако и тогава не мислиш кога, вече... Значи исках да ти кажа, духовите в такъв човек искат проблеми, искат шум. Тези паднали духови, те живеят проблемите. Те почват и те да умират заедно с човека, защото те са комбинация голяма. Нали? Те са дозини. Ако си неподготвен, представи си, че Бог ти се яви и ти каже, неподготвеният човек не чисти. Бог ти каже, нямаш вече никакви проблеми. Забележи. Те са неща, учителя ми ги подсказва. Казва ти Бог, край на проблемите. Ти ще изпаднеш в ужас. Горе ти за неподготвения човек. В празнота. Това няма да ти хареса от никаква гледна точка. Може да изкараш и Бог виновен, то е друго.
Такъв човек би казал на Бога: о, Господи, какво да правя тук нататък? Остави ми проблемите. Разбираш? Те са моя начин на живот. Без тях умирам. Така е. Така е. Учителя знае. И така. Който е изгубил Бога, е заживял в много проблеми. Неизброими проблеми. И те се пренасят, забележи, всяко прераждане. Почват бавно. Преносителя е ума. Майстора. Неовладяния му. Нали? Той е царството на проблемите. Той издъхва без тях. Ако ти си тотален в Бога, представи, на Голгота е сразен и на кладите. Там си тота. Или при пълната любов, или при тоталното доверие. Това е висше измерение. Ума обиса. Направиш. Не може да го понесе. А това е така за проблемите, защото човек не се развива. И трябва да има проблеми, които малко да го бутат. Той е патерица, обаче все пак. Ученика се развива. Погледни Буда. Аромат от безкрая. Защо е така? Много просто. Който има дълбоко истинско разбиране, света не може да го улови. Голгота и кладите не могат да го спрат. Той лети към тях, казва Лахал. Той истински човек лети към клада, защото там е сливането с Бога. Най-голямата привилегия е Голгота. Али? Защото там го чака Бог. Тук и света, и проблемите, заедно с ума и сътворението, тотално умират. Човек става цялостен. Тотално привилегия. Защото Голгота означава, според Алхалач, Бог да те е целунал. Това е страхотна целувка. Една целувка ти стига за вече за хиляди милиони години. Нали? Слизаш лекота, прераждаш с лекота цялостен, вървиш си с лекота, може да ни те опознаят хората, ти ни държиш, нали? Какво ще държиш? Проблема съществува, защото ти се сливаш с Него, а не с Бога. Това, с което се сливаш, това се случва. Нали? Помня една дори при мен и казва: бе, при тебе къдо да ми е леко. Са, и, а са, като изляза след тебе тук от вратата, почвам да се повтарям: тежко ми. И отделно тя каза: сега вкъщи съм оставяла вратата на банята отворена. Въображението как работи. Защото очаквам бойлера да гръмни и да по-малко да гръмни на отворена врата. Виж какви, как си работят ума. И той създава проблем. След време може да гръмне, ако събереш 2-3 години такава мисъл. Тя е самата бомба. Ума е бомбата. Както иде. Проблема го няма, ако ти си в Бога, но понеже си в себе си, понеже вярваш в себе си и мислиш, че вярата в себе си е царство, тя ще погребе. Проблема е вътре и ти самия си проблем. Може би, според един мистик, защото си гениален. Чистото съзнание е отвъд проблемите, а не чистото е вътре в тях. То се е сляло с тях. То не може да диша без проблеми. Наблюдавай с кого се е слял Христос. С Бога или с проблемите и света. Просто наблюдавай. Нали? Христос приема само Бога, дори на Голгота. Покорност до смърт. Не до някъде. Няма тук 99%. 40 милиона суфи са постигнали. Над 30 милиона атланти. И продължава други. Дал си, дзенски майстори, както иде. Ако злото не съществуваше, доброто щеше да стане проблем. Другия. Щеше да стане зло. Това е доказано в миналото. Правен е опит от Бога, нали? Само добро. Нали? При ангелите доброто пък няма развитие. Остават си ангели. Друг проблем, нали? Доброто щеше да стане порок. Щеше да стане нещо развалено. Ще обясня. Това означава, че доброто никога не е мярка за истината. Никакво богопознание няма в доброто, добрия човек. Това е ниско ниво. Голяма беля е да си добър човек или лош човек. Мъдреца е любов. Мъдреца е истина. Мъдреца е цялост, пълнота, андрогин и така нататък. Добрия човек е, за съжаление, като ангелите. Този вирус, споменавам го бегло, това е оръжие на Божията воля. Тук ти смята, че са мерки. 100 маски няма да спасят, Боре. Бог решава, нали, през маските и всъщност то отвътре вируса. Той е вкаран вътре и в клетъчното ниво, в клетките. И оттам тръгва и ти се пазиш и мисли. Да, нещо. Ами, не очаквах, че ще го споменаваме толкова, но правим впечатление, че много хора отричат вируса и отричайки го, отричат Божия замисъл. Тяхното отричане и тяхното приемане на вируса няма да им помогне. Приемането на Бога – метода.
Това е метода. Другото е злото в този... пак да ти кажа, този вирус е оръжие в Божията воля и Бог го движи. Между другото, учителя какво казва за ваксината, знаеш ли? Да. Казва, разбирам да направите ваксина и като я дадете на човека, защото ви правите ваксина, след 5 години той се разболя от същата болест. Такава ваксина направете, че да живее 500 години. Ако беше Парацелс, Бог, всъщност Бог може да направи ваксина за един ден, тотална. Скоро един руснак е направил правилна ваксина и са го убили. Нали? Няма значение. Квантова ваксина с тънки духовни елементи. Искам да ти кажа, ако тази ваксина вземе наистина далеко хората и те направят нова тежка съдба и карма умствените хора, за кой е тази ваксина? Тя ще направи по-голямо зло. Разбираш на къде отива дълбокия път? Да, т.е. ви в други наши разговори сте казвали, че човек може да направи големи били със здравето си. Но искам, ще използвам случая, защото наистина не очаквах, че ще говорим за вируса. Все пак да кажа няколко неща и да ви помоля за коментар. Струва ми се покрай темата за ваксините, че хората по-са склонни да вярват в неистината и в конспирациите и да генерират едно преголямо доверие в така наречените учени, защото в крайна сметка те дори не се замислят, че учените са много далече от това да вкарват функции във ваксината, за които те твърдят, че са реални. Че си... Мисълта ми е, защо хората продължават да имат склонността да вярват в измамата и в лъжата? Бог не ги е приел и това има дълбоки причини. Не ги е призвал, не ги е извикал. И нещо в тях, в скритостта им, това е белег по учителя, че в тях в скритата им част злото е по-голямо от доброто. То не се вижда, човек се представя за добър. Как ще излъжиш един просветлен, че си добър? Ти можеш ли да объркаш пътя на Лао Цзе и да му кажеш, че е заблуден? Пробай. Другия път ще говорим. Ко казва Лао Цзе за всяка криза? Всяка криза изпитва честността на човека. Всяка криза, Лао Цзе. И според кризата и изпитанието, всеки ще покаже себе си и следващото прераждане вече ти се посел и всичко ти е написано. Нали? Значи, Божията воля, защото има само един господар. Вируса не е господар. Злото в този свят вечно ще увеличава доброто, което е изпуснало истинското добро. Разбираш ли? Пътят към себе познанието, в пътят си към себе познаници и към Бога, човек е изпуснал това добро в пътя си. И така, този вирус не е никакъв проблем. Проблема е в дълбокото невежество. Мисля, че отдена ти казах, че нали, вируса нищо не струва пред егото. Дълбокото неразбиране на Божията воля, а тя е развитие. Не застой в доброто и злото. Тя е развитие. И мъдрецът ти казах, не е добър, той е любов, той е свещен носител на Бога. Това е вечното добро и така, когато Бог е на второ място в живота, проблемите винаги ще растат и в този, и в ония свят, и в следващите прераждания. Той беше така, като малко такава видение преди интервюто.